Здравейте, пичо, аз съм Кавон Побега и както виждате днес се завръщаме с Clash of Clans и направиха един много готин апдейт, с който много са кеф. Мега як апдейт е. Първо да започнем с малките неща от апдейта. Примерно, виждате, тия мини ми дават злато. Аз трябва да натисна само едната мина. И като натиснем само едната мина, то всичките тръгват да си такова. Някой още. What? Чакай. Оу, той ми е взел с 12 балона, 25 арчери и 25 берберени, един лайтинг и всичкото това на втори левел. What the fuck? Та, не само това е новият апдейт, а сега ще видите. Имаме си корабче. Което корабче ни отвежда в наше второ село. Оу. Където ние се кефим и нещата. Сега ще ви поразкажа за новите работи. Трябва да влезем тук. Значи, барберианите. Вижте, много са готини според мен. Те имат бравичка и удрят като лъмбърджака в Clash of Royale. И първите 4 или 5 секунди са рейджнати и удрят много бързо и направо разцепват. Та, арчерките са също с арбалети, имат качулки. И първите 4-5 секунди са невидими. Боксер джайантите не знам какво правят, те нямат. Бета минените също не знам. Има и бомбърче. Гледайте го хора, много кеф. Та, Бейби Драгана, който е мега як. Има си го и в Clash of Clans отпреди. Та, Canon карта, много ма кефи просто. Сега ще видите последната карта, която те я махнаха от Clash Royale. Защото е твърде OP. Не знам, що са сложили тука. Гледайте просто. Признайте си, изглежда готино. Та. Nightwitch, който е Coming Soon, демек хората не могат да го използват сега. Та. Dropship, който също е Coming Soon, значи той ще е като балона от първото ни село, обаче вместо бомби ще цепи скелети, което ще е мега яко. И стигваме до дългоочаквания момент, който може да се изкефите, ако сте последни. Супер пека хора, който много готино изглежда, много ма кефи. Coming Soon, който е тъпо. Та, аз съм стигнал до бета минените. Чакайте са. Трябва да посъбера малко парички. Няма как. Тук донейт. Стига да хора. Аре, то ще му донейтнем. Хилърче. Това е гадна база.
Оф. Fuck this shit. Много зле. Да, то ще ме бие. Гледайте сега. Който е взел. Да, гледай. То ме сцепва направо. Значи тук играем срещу реални хора в реално време. Което е доста яко. Тук има малко трапче. Виждате ли го този спринг трап и пуш трапа? Демек, ако единиците стъпят върху него, ще го изкарат чак ей тук, върху този спринг трап. Това ма атакува с бета минени. Да, видях му базата. Ама бета минени има. 4 лева барака. Няма, чакаме, направо се впускаме към втората битка. Бета миненчета. Не. Арчерки. Давайте. Мачкайте. Добре, много яко стана. Фак! Тесла. Бейби, мега яко. Мега яко стана тук сега. Вау! Носита, брат. Теслата. И сега гледайте. Просто не. Ще взимам проценти. Трябваше да го избуташ към Теслата, бе. Сериозно ли излезнах? Хора, тук мисля да приключвам с това шибано видео. Надявам се дано просто да ви е харесал. Дано. Ама, надали. Благодаря, че бяхте с мен. Това беше Clash of Clans. И ще се видим следващия път, терористи. Чао!